така неразбори, тъй като общината категорично, даже патентовахме и фестивала Достойно Ест, имаше от страна на софийските ни партньори така малко нотки на извиване на ръце. Едва ли не всичко те да правят, всичко през тях да минава, общината само да се явява един спонсор. Но мисля, че след като общината дава парите, редно е тук да се случват нещата и ние да имаме контрол върху всичко, което се случва. Поради тази причина блокираха сайта, блокираха и покани и така нататък. Ние реагирахме много бързо, веднага възложихме нов сайт, вече фестивал има нов сайт, има ясни правила, има комисия. Госпожа Тоджарова тук може, и аз мисля, че е редно вие да вземете отношение и да кажете как върват нещата, защото ще трябват бази за настаняване. Значи, не знам колко ще бъдат гостите, но искаме колкото може повече да са, но не можем да напълним всички хотелски бази. Нямаме любими хотели, нямаме любими квартири, някой, нали, да не си мисли, че само на ние същи хора подаваме тези хорове, но не можем да напълним в началото на юни с този фестивал цялата леглова база в море. Аз да взема отношение по въпроса заявките на хоровете. И ние се опасявахме, че ще има отдръпване от фестивала, но слава Богу, не е такова масово кандидатстването поне до сега. Срока е до 10 март. Така че има още време. Особено българските хорове леко се отдръпнаха, защото с уеднаквяването на таксите за участие, предварителните, които се вземат, стана така, че за чуждите хорове се намали таксата, а за българските хорове се увеличи, за да се получи едно средно положение. И при положение, че се заплащат нощувките вече от самите участници, има отдръпване от българските хорове поради икономическото положение, знаете, а и повечето църковни хорове почти не разполагат с никакви средства. Реално погледно. Въпреки това, до сега имаме заявени, твърдо заявени 10 участника от чужбина. И аз имам информация най-малко за още 3, на които чакаме документите. Още 5? Още 5. Значи тя говори за чуждестранни. Аз говоря за чуждестранни. Да, още 5 чакаме документи. Чудесно. Значи 10 имаме вече документи за участие. Аз знаех за 3, значи още 5 очакваме документи. От българските хорове за сега има документи на 3 хора. Очакваме още 4, за които аз знам, нали, че евентуално ще дойде. Което прави 13 и 8, 21. Срока е до 10 марта. А датата беше 7 11. 7-11 как беше юни. да сравним? А миналата година как беше? 7-11 юни по същото време беше. Сега пак 7-11 юни. А като брой запазва. хорове? Бяха 31 миналата година с 1020 участника. Предполагам, че бройката ще падне на участниците, но все пак има... Сега са 22, има още 10 дена. Да. Има една подробност, че юни месец имаше записани още 9 хора, имаше платени. Аз видях юни месец бяха платили непосредствено преди провеждането 9 хора. Последна минута. Право, значи горе-долу 22,9. Не, има нещо друго специално за таксите. Има хорове, на които им е по-удобно не да ги пратят по банков път, а и с наше разрешение си ги плащат, когато дойдат, но те имат заявка предварително. Защото всички тези хорове минават пред предварително послушване от комисия, за да може да се прецени комисията не толкова
най-добрите, но точно дали има хорове, които не са на нивото да участват в фестивала. Така че тази комисия ще се събере на 15 марта. Тук в Поморие. И вече тя ще даде точната бройка на участниците. Добре, дайте малко те 10 дена да натиснем още, смисъл нещо, ако трябва и пак съобщение да пуснем. Значи аз на всичките си лични познати, които съм пратила по 2-3 писма. И по-голямата част от тях... А колко е таксата? Колко беше таксата? Значи таксата е 50 евро на състав до 12 души и 100 евро на състав от 13 до 36. Защото горе-долу слагаме 36 души пределна граница, тъй като църквата ни просто не може да побере по-голям хор. Те просто се събират. Ами те не са много, но при положение, че до сега бяха свикнали, нали, че българите специално, таксата им беше 100 лева. Значи, т.е. 50 евро за независимо колко души. И това вече малко скача. Освен това трябва да си платят и нощувките, което също определено има значение. Да. За чуждите няма такова голямо значение, колкото за българските хорове. Оттам има така отдръпване. Ами да видим, добре, примерно към 8-9 марта каква е ситуацията. Ако трябва да помислим, сега ти ги знаеш хоровете, нали, и най-добре вие може да кажете кои хорове са добре, ако някой хор наистина... Ние на 15 ще го решим това нещо. Не, ако някой от старите хорове, специално българските, наистина е добър, а не е подал заявка, просто да се чуем, да видим какъв е проблема. Ако може нещо да помогнем да... Разбирам. Да ги поканим, все пак е от България, нали? Да, или дългогодишни участници. Ако таксата им тежи, сега за някой хор може да направим изключение. Не толкова... Мисля, че може да направим изключение, нали? Не толкова фатално и... То така са правили. Да. Всички под един знаменател. Не, лошото е, че не можем да... Тарифите не могат да бъдат различни за българи и за чужди участници. Трябва да е еднаква таксата. Но, примерно, оперативно взимаме решение тези 3, 4 или 5 хора български да ги освободим от тази такса. Другото, което аз имах предложение, при нас в категория 2, източно пеене, могат да участват индивидуално свещеници и клиросни певци, така наречените. Но там наш пропуск е, че не бяхме отбелязали и аз мисля, че поне свещениците, които са действащи клирици в нашата църква, не би трябвало да имат такса. И така, говорейки с госпожа Апостолова, решихме да изпратиме допълнително на хора, които знаеме, да ги поканим и като им кажем, че те всъщност няма да имат такса. Да, това е добре. Другият проблем е с детските хора. Заради това, че трябва да има с тях и придружители. Това са питанията всъщност на сайта. Да. Винаги е имало придружители. Но придружителите винаги пък са си заплащали. До сега общината е поемала само на участниците нощувките, на придружителите не. Имало е придружители, но те си заплащат.